Пиша, ама точно не Няма съм. къде да отида, погледни Къде колко е? отворено е. Мога да се направиш, че тича да се появи и да го застегнеш просто. И ползвай ето, за да продължиш като трябваш. Сега ще тръгне кръга. Застани на ръба на камъка, за да мога да не би възможно, ако демидж. Чай да Да, видим или сега. още и на енерджи. А така, мръдни малко на камъка, а така. И сега просто... Е, това ти още не го е минало, бе. Айде, айде, айде. Браво! Найс А бе! така. Найс да му е гадно!